които аз работя, както и всичко свързано с моята дейност. Сега разбирам, че имало проблем малко с визуализацията на нещата, които ви показвах. Надявам се сега вече всичко да е наред. Така. Най-отдолу мога да проследя и виждам всички свързани с моята ежедневна дейност, активности, които извършвам аз в организацията. В случая това са, тук се виждат няколко телефонни разговори, които съм планирал да проведа. Те могат да бъдат и следствие на някоя кампания за студени прозвънявания, които може да съм получил от някои от маркетинговите ми колеги. Както казахме, всъщност в самата система могат да се дефинират много наброй такива дашборди. Ето това е един друг такъв, който предефиниран, който е готов за използване, който визуализира различните типове записи, които служителите от моята организация са генерирали и до които аз, разбира се, имам достъп. Всъщност във всеки един проект могат да се дефинират такива различни дашборди спрямо изискванията на клиента и те да бъдат използвани за ежедневната работа на служителите в организацията. Освен това, преди да разгледаме в малко по-големи детайли различните функции, искам да ви покажа някои допълнителни бързи бутони. Един от тях е ето този, който ви дава достъп за бързо създаване на всякакъв тип досиета, било то различни типове активности, като задачи, телефонни обаждания, имейли, срещи в системата, както и различни типове номенклатури. Ново акаунтско досие, нова регистриране на някакво оплакване или запитване, нов досие на конкурент, контакти, различните видове документи, за които вече споменахме и така нататък. Всъщност тук много бързо и лесно, с два клика буквално можете да създадете всяка една от тези номенклатури или документ, които са заложени в продуктите, без да губите време в тяхното търсене по различните табове и функции. А пакето от тук, от тази лупичка, всъщност можете много бързо и лесно да търсите информация, която се съдържа в различните номенклатури. Ето, например, изписвайки името Димитър, системата ми визуализира всички записи, които съдържат името Димитър. Имаме един такъв регистриран контакт, физическо лице, с което аз работя. Има един такъв потенциален клиент Димитър Петров, както и един потребител, в случая това съм аз, търговеца в компанията, който работи в момента с тази система. По този начин много бързо и лесно може да се намира релевантна информация за различни записи, които се съдържат в системата и които ви позволяват много по-бързо да ги откривате и да събирате информация за тях. Ето, например, написвайки запитване, виждам, че има три opportunity, които са регистрирани с такова заглавие, както и два потенциални клиента, които съдържат в себе си такъв тип текст. Общо взето тази функция е изключително удобна и така аз лично използвам ежедневно и основно в работата си с системата. Така да преминем сега и към... Също така, тук в системата има и предефинирани няколко task flow-а. Това са така нови функционалности в последната версия на продукта, която ви дават възможност бързо и лесно да веднъж да създавате различни записи, второ да попълвате така основни номенклатури в системата на база бизнес процесите, които сте разработили, които са конфигурирани специално за вас в CRM-а. Такъв тип процес може да е, например, after meeting, в
този процес бързо и лесно, може кликайки върху него, да кажете, да посочите конкретна среща, на която сте били, на която сте планирали вътре в системата. Например, айде ще създам нова, но ето тук мога да избера, например, тази, но ще създам нова, за да видите как се попълва. Нали, мога да посоча, например, кои са участниците, да кажем Димитър Петров, също така, това е, да кажем, първоначална среща или опознавателна в офиса на клиента, например, която се провела днес от 4 часа. Така, представяне на основни продукти и така нататък. И след като регистрирам, всъщност се активира един wizard, който ме води в системата и ме кара да попълвам няколко различни неща, свързани с изпълнението на тази среща. Системата автоматично прикачи досието на Димитър Петров, разпозна всички неща, които аз набрах преди малко и ги добави вътре в като допълнително въведена информация вътре в срещата, и по този начин аз буквално с два клика и въвеждането на 2-3 текста бързи, аз регистрирах по една предварително планирана среща или току-що създадена от мене информация за основните направления, които съм коментирал с моят потенциален клиент. По аналогичен начин могат да се използват други такива предефинирани процеси, които да улеснят въвеждането на ключова информация в системата, така че търговците или маркетингови специалисти да не губят време в търсенето на това досие, търсенето на конкретната среща, регистрирането на определени данни по нея и така нататък и така нататък. Всъщност по този начин бързо и лесно може да се изведе този процес. Иначе, ако разгледаме малко, ако се посредоточим върху това да разгледаме част от номенклатурите, които можете да използвате в системата, те се намират тук отляво. По иконките можете да ги извикате с бърз клик или да ги изведете по този начин, да виждате цялите техни наименования. Всъщност от тук имате бърз достъп до вашите съществуващи клиенти, било то физически или юридически лица, потенциалните ви клиенти, така наречените лидове, които след това прерастват в потенциални сделки, така наречените opportunity, както и бърз достъп до вашите досиета на вашите конкуренти и всички основни документи, по които вие работите, оферти, поръчки и фактури, както и продуктовата листа, с която работите ежедневно. От друга страна, тук може да проследите, например, всички ваши активности, както и активности на вашите колеги, стига да имате, разбира се, достъп до тази информация. Ето по този начин, кликайки, ме ми се зареждат в момента по дефолт всички активности на всички мои колеги. По аналогичен начин аз мога да филтрирам, да видя само моите записи, които са релевантни към мене, или да проследя всички активности и да филтрирам, ето тук по всички колонки отгоре на таблицата, ако погледнете, ще видите, че има бързи филтри, които ми позволяват, например, ето тук по специфичен user owner на досието, нали, да направя селекция, например, само на Екиос, примерно само на Кремена. Искам да проследя записите, кликайки по този начин. Тук няма записи за нея. Да видим.
Да, не бях въвел правилно филтъра. Всъщност, кликайки по този начин, ми излизат всичките 90 записа, които е направила Кремена вътре в системата. Разбира се, това са различни в случая, различни срещи, телефонни разговори и така нататък, които тя е регистрирала, имейли. Част от тях са приключени, други са планирани за изпълнение, но още не са затворени. Също така, с един клик мога да изключа филтъра и пак да видя целия списък с всички такива регистрирани дейности и активности. От друга страна, бих могъл за мое улеснение да си изведа един чарт, в който да видя така по-синтезирана информация, свързана, графична информация, свързана с всички тези записи, които се визуализират. Например, това може да е как са били създадени записите по месеци от годината. Ето, например, по този начин, кликайки на тази графика, мога да се запозная по-детално с това как са възниквали те във времето. Ето, например, октомври месец имам 11 регистрирани активности, ноември са 15 и така нататък. Мога да видя във всеки един момент колко са регистрираните активности в CRM от мен и моите колеги. От друга страна, ако ме интересува, например, на тези точно 65, които посочих тук на графиката, кликайки върху тях, отстрани в табличката се филтрират само тези 65 записа, които ме интересуват. От друга страна, както виждам тук, те са от различни потребители. Филип, Димитър, Кремена, Йотанка. Нали, има различни служители, които са ги въвеждали. Обаче аз искам да се фокусирам, например, само от тези, които първо ме интересуват само те, които са, например, първо искам да ги видя как са разпределени по типове. В случая това са 65 срещи. Окей, тези 65 срещи. Аз обаче желая да видя как са по олнери. Така. Собственици на досиетата. Като, да кажем, искам да ги видя ето по този начин. И виждам, че 39 от тях са създадени от Филип, 5 от Йорданка, 2 от Стефан, 17 от Димитър. Я да видим кои са тези 17 от Димитър. Кликайки, виждам и те се зареждат ето тук в табличката. Лесно, пак с един клик в съответния запис, аз мога да отворя конкретния запис и да видя детайлите вече. Кога е създаден, от кой е създаден, към кое е клиентско досие прикачен и така нататък. Всичко свързано с този запис. Нали? Даже и някакви файлове, ако има прикачени и друга информация, която би била интересна и важна за мене. По аналогичен начин, всъщност, могат да се правят различни такива чарт диаграми, които ми дават бърз поглед и за други важни статистики, например, ето по този начин мога да видя по приорити как са регистрирани самите активности. Всяка една активност има приоритет на изпълнение, на заявка, която се попълва и всъщност по този начин аз мога да видя, че ето тук имам phone call активности, прозвънявания, като реално 28 са регистрираните, от които нали, по-малката част, всъщност 28 от тях са с висок приоритет, 57 са с нормален приоритет. Тук, например, при тасковете пък имам и 4 с нисък приоритет, които са регистрирани вътре в системата. И така, всъщност, могат да се правят множество такива графики, които да се използват за вашата дейност и реално да бъдат визуализирани и да помагат процеса на
на визуализация. По аналогичен начин можете да преглеждате и други свързани досиета, като, например, досиета на вашите съществуващи клиенти, това са, например, юридическите компании, с които работи вашата организация, или контактите, физическите лица, които са регистрирани, и така бързо да събирате информация и да преглеждате досиетата, които работите. Какво представлява едно такова досие? Например, ако отворим един лид, примерно, ето тук имаме едно запитване от Димитър Петров, което ние сме регистрирали, всъщност или моя колежка най-вероятно е регистрирала в маркетинговия отдел. Първото, което виждам, всъщност това е лента с всички с фазите на процеса. Общо взето казахме, че има единен процес по проследяване и конвертиране на лида в opportunity. Той започва с регистрирането на лид, въвеждайки аз различна информация и обработвайки го. Съм дефинирал 4 основни етапа до достигането на лида в opportunity, превръщането му в така, предложение към клиента и успешното затваряне като реализирана сделка. В тази връзка на всеки един от тези етапи аз съм си регистрирал различни важни за мен характеристики и данни, които аз трябва да събирам за етапа на сделката. И след като ги изпълня, като събира тази информация, с един клик, нали, Next Stage, мога да премина към следващото ниво и така стъпка по стъпка процеса да ме води към затварянето на сделката. Тук всъщност, както виждате, в различни секции е разделена информация за лида, например основна информация за контакт, фирма към която е асоциирано запитването, точен адрес, самата система интегрирана с Bing Maps, която ви дава веднага графична визуализация на карта адреса, който сте въвели, а пък тук по средата можете да проследите визуализация на всички дейности, които са извършени с този клиент. Например, ето тук има, автоматично се вижда, че досието на този клиент е създадено преди един час. Проведен е някакъв първоначален разговор относно Office 365. После имало още един разговор. Тук са изпратени някакви материали. Планирана е последваща среща, а ето тук е направена и конкретната среща. По този начин имате цяла история на всички дейности, които са извършени с този лид и можете бързо и лесно да ги проследите. Освен това, тук се вижда и всъщност конкурента, с който така сте се сблъскали при този лид. Разбрали сме в някои от разговорите, че клиента си разговори с конкурента на нашата фирма, която също сме прихванали тук, като сме регистрирали в досието. Ето тук могат да се въведат няколко допълнителни таба, може да се въведе допълнителна информация, касаеща оборота на фирмата, броя служители, предпочитан начин за комуникация с клиента и друга така важна информация, която е важна за вас. Също така, ако има някакви документи, които така сте прикачали в процеса на работа с клиента, ето от тук можете да ги проследите, да видите всеки един такъв прикачен документ. Така, стъпка по стъпка, въвеждайки информацията за конкретната потенциална сделка, вие може да преминавате през различните етапи на сделката и да стигнете до нейното реално приключване. Като, така, набързо казано, тъй като вече така доста напреднахме с времето, в един определен етап може да я квалифицирате като
такава, която преминава в Opportunity. След като вече стане Opportunity, при самото създаване автоматично системата може да създаде съществуващи досиета на ваши клиенти, било то физически или юридическо лице. И реално тук в по-големи детайли, вече в самото досие на Opportunity-то, да въведете повече информация за оферираните продукти, за събраната допълнителна информация и всичко свързано с изпълнението на сделката. Ето от тук може да се избере примерно ценова листа, по която да работите, да добавите продукти към тази ценова листа, към това opportunity, отнасящи се до запитването, което ви отправя съответния клиент, и така да оформирате и бюджет на въпросното opportunity. Всъщност, така следвайки процеса, стъпка по стъпка, ние системата ни води в процеса по приключване на сделката и бързо и лесно можем да изпълняваме систематично различните етапи от сделката, без да пропуснем нещо важно. Ето от тук отворих, за да ви покажа с един клик как имате достъп до досието на конкурента, което сме регистрирали в конкретната сделка. Тук в Opportunities може да видим всички потенциални сделки, където сме се сблъскали с този конкурент. Две от тях сме спечелили, три все още са в процес на преговор. Виждам различните служители, които работят по тези потенциални сделки и мога бързо и лесно да проследя какво се случва с тях. Тук в началния екран пък мога да проследя каква е била комуникацията, какви са силните, слабите страни на конкурента и всичко свързано с него, което ме интересува и което моите колеги са събирали така през годините като информация за него, която би могла да ми бъде полезна. По аналогичен начин бихте могли да виждате, да проследявате всички ваши оферти. Ето тук това меню за ордери, които след това възникват от тези оферти, както и разбира се фактури, които сте издали на тяхна база, да проследявате техния статус, каква част от тях са платени, кои са планирани, но все още не са платени и така нататък. Общо взето, това са така основните функционалности, които искахме да маркираме в този кратък вебинар. Още за 2 минути само ще ви покажа, съм планирал да ви покажа как изглежда и мобилния достъп на CRM-а, който изглежда ето по този начин. Само секунда, видим дали ще успеем да ви го покажем. Сега ми казват колегите, че има някакъв технически проблем и ще трябва допълнително да ви запознаваме с него. Но ето тук набързо само ще ви покажа някои търговски отчети, които могат да бъдат изнесени както вътре в системата, така и в Power BI. И това е един примерен търговски отчет, който ползва, да кажем, данните от CRM-а. Тук имаме 5-6 търговеца, които отговарят за различни региони в страната. Това са техните градове, за които те отговарят. Кликайки върху различни плочки от екрана, се филтрира информацията по другите плочки и по този начин получавате един интерактивен отчет, който ви дава така аналитична информация за всички данни, които са важни за вас и за вашите ръководители. Тук, например, са изведени някакви по-детални спецификации, които също могат да бъдат важни за вас, колко клиента на ден са регистрирани, какви обороти
средни обороти на запитване и така нататък, по кое време на деня се осъществяват тези продажби и прочее. Общо взето това е, което бяхме планирали за днес. Надявам се така да сме успели да ви запознаеме с основните менюта в системата и така да сме ви привлекли вниманието. Готови сме на допълнителни срещи и въпроси, на които може да дискутираме конкретни ваши изисквания, да ви разкажем в по-големи подробности как би могло да бъде реализиран един такъв проект и във вашата организация. Всъщност на този слайд може да видите моите контакти за обратна връзка. Ще се радвам, ако имате въпроси, да се чуваме и да ги дискутираме. Това беше от мен. Приятен ден!